вечер влюбено ще пея. Тази вечер лудо ще танцувам, ще горя, ще плача, ще се смея. Утре почва моето пътуване. Утре са разделите и срещите. Те ги чакат всеки го от нас. Утре е съвсем различно нещо. Тази вечер аз съм с моя клас. Уважаеми гости, скъпи учители, приятели, тази вечер абитуриентите от випуск 2006 на училище Отец Паисий ще пеят, свирят и танцуват за вас. За да покажат! За да покажат на какво са ги научили техните преподаватели. За да ви направят съпричастни на тяхната младост. За да сте сигурни, че те се спокуват в училището, но не и с изкуството.
Thank you.
Just back.
Never let him go.
преди. Бяхме ученички, приятелки добри, но вече идва време да се разделим. Приятелко любима, не тръгвай в този час, че точно в него имам от тебе нужда. Пораснахме големи, без грижи и проблеми, но ето дойде време, всеки своя път да поеме. Приятелко любима, не тръгвай в този час, че точно в него имам от тебе нужда аз. Пораснахме големи, без грижи и проблеми, но ето дойде време, всеки своя път да поеме, да поеме. Хубавите дни, но пак някога се срещна нашите съдби. Много ще ми липсва хубавите дни, но пак някога се срещна нашите.
Thank you.
веселият празник вече почти свършва. Дрехи и защита тук остават, всичките съвети, вчера слушани, губят сила днес и се забравят. Утре ще потеглим вече делнични, своя дял живот да си откършим. И за всеки го от нас ще легне грижата за общото безсмъртие. Thank you.
приятели, имам най-огромната чест да се обърна към всички, които взеха участие, към всички абитуриенти, от името на техните ръководители, от името на техните съученици, да им пожелая най-важното и преди всичко това е здравето. След това да им пожелая много щастие, радост, успех, личен и професионален. Да им кажа още нещо, че пътя, който поемат, е много труден, трънлив, но да не се плашат от това, което ще срещнат пред себе си, а да мислят за това, което ще оставят след като преминат. И на последно място да им кажа това, че успехът не зависи от времето, мястото или обстоятелствата, а само и единствено от човека. На добър час ви желая! Да са живи и здрави още веднъж! А сега да поканя на сцената техните ръководители Анелия Цветанова, госпожа Топка Йорданова, госпожа Амелия Зорова, госпожа Искра Топалова, госпожа Филипка Цанова. Разбира се, не на последно място и техният директор, господин Красимир Данов. Днешният празничен концерт ще... Да, това каза госпожа Филипка Кацанова. Искам да ви кажа, че нашия празничен концерт ще завърши с хоро, в което всички вие можете да вземете участие.